Явор Янакиев 100 кила, без да ви се правя на читав. Разберете, съм бил най-ниско в прослойката. Аз съм човек и без образование и наистина живях адски бедно. Яворе, колко важно за теб беше тази задача? За мен беше адски важна, защото, както споделих, допреди 15 години аз бях от хората, които имаха нужда от тези пакети всеки един месец. Гледал съм как майка ми се радва неща, като кафе и продукти, които може да направя нещо. А сега живота обърна картата и имах възможност да дам всичко от себе си. Това направо ми напълни сърцето. Беше много близък контакт. Аз срещнах хора, които те самите имаха нужда от дарение, а бяха купили едно пакетче, нещо само и само за да бъдат с нас. Може би заради това, че живота ме очукал толкова много, не можах да покажа емоциите ми, но сигурно със сълзи на очи чак да приключа, ако това беше преди няколко години, когато все още ги преживявах тези неща. Много силен момент. Надявам се по някакъв начин да сме дали едно рамо на тези хора. Износвал съм старите маратонки на приятелите ми, старите дънки, старите якита, защото те са можели да си позволят да имат на всеки 2-3 месеца нови маратонки. Аз ги носих докато ги скъсах. След като ги скъсах, отивах при братовчет ми, който беше обощар. Поне се учеше да бъде обощар. На него му ги давах маратонки, той ми ги връщаше чех. Такъв живот живеех аз. Ама ти още ли имаш? Да. Леле, гледай. Ти си как ги купи тези неща? Ти си много малък, като си сигурно работиш на две работи. Не. Ами? На мама пари. Мечтите са нещото, което ме изведе в този път. Искам да оставя едно съобщение на всички хора, които са бедни. Не забравяйте мечтите си. Но това, че сте бедни, не трябва да ви въобще да ви влияе, защото светлината свети за всеки еднакво. Просто гледайте напред, не бъдете с глава заровена надолу, защото няма смисъл. Сега аз можех да дам, можех да подаря, можех да помогна и това направо ми напълни душата.